Искам да поздравя всички с добре дошли в залата. За всички тези, които не ме познават, казвам се Иво Терлешков, живея във Варна и съм представител на любимия ни български щастлив или така наречения Happy Team. Отборът, който развива OneCoin в България, отбора, който само за малко повече от месец успя да се здобие с едни много добри резултати. Но важният тази вечер няма да съм аз. Важният тази вечер ще е президента на нашата компания, която с радост прие моята покана да ни разкаже за новостите в компанията, да ни даде възможност от първа ръка да разберем какво ни предстои, по какъв начин ще случваме всичко това, което ни предстои, да ни разкаже за идеална промоция, която тя обяви миналата седмица. И така, с нас тази вечер е доктор Ружа Игнатова. Искам да й дам думата, за да ни разкаже за всичко, което чакаме толкова отдавна да чуем на натурален български език. Госпожа Игнатова, микрофонът е ваш. Здравейте! Много ти благодаря, Иво. Чувате ли ме добре? Много ви благодаря. Първо искам да ви благодаря за поканата. Това е първата моя презентация по принцип на български език. До сега само на английски съм я, така че се надявам, че ще се справя добре. Аз съм възхитена и не очаквах, че българската група ще е толкова силна и че ще се развие толкова бързо, така че, Иво, мисля, че това са поздравления към тебе и че толкова добре се справяте. Сега аз говорих с Светла от маркетинга, която много от вас познават, и мисля, че скоро, в рамките, най-скоро, като видим колко човека сме, също бихме искали да ви поканим и да направим някакъв ивент в София. Някои от вас дори идваха в офиса, но трябва да ви помоля малко за разбиране. В нашия офис по принцип ние не работим с клиенти, а тук е счетоводството. Имаме и супорт. Молбата ми е да се събереме всички, да се запознаем, защото все пак имахме ивенти, както видяхте, в Финландия, в Хонг-Конг, в Тайланд, а пък в България да не може да се видим, все пак срамота. Аз мисля, че всички сте доста запознати с концепта на OneCoin. Днес мога да разкажа малко за това, което се случи в последните 2 седмици. Значи, последните 2 седмици ние започнахме да купаем монетата и днес гледах числата. В момента имаме лист на чакащите за хора, които купаят от 10 дни. Успеха в момента изненадва и нас и много ни радва. Сега, Иво, аз виждам, тук си качил някакви снимки. Това е снимка от ивента в Тайланд. Това тук е до мен нашия дистрибутор в Тайланд. Значи Тайланд в момента като география е на номер 2 в света. Там имаме над 8000 души и беше много приятен ивент там. Следващата снимка, която виждам тук, е от Хонг-Конг, където изкопахме първата монета и аз мисля, че това беше малко преди да изкопаем монета. И сега, Иво, как мога да покажа пак презентацията? Извинявай, но как става това? Така, значи това е една от моите любими графики, които исках да споделя с вас. Това е графиката на биткоин. Аз предполагам, че вие сте я виждали доста често. И каквото тук е интересно, нали, от една страна е историята и успеха на биткоин, която в най-добрите времена беше към $1200. Обаче, защо аз днес искам да покажа тази графика? Защото по принцип, където OneCoin е днес, е където биткоин беше 2009 година. Значи ние сме в момента съвсем в началото на развитието и това е където искаме да започнем сега и да развиваме монетата. OneCoin по принцип в момента е с обявена цена от 50 цента, още не се търгува, но ние ще търгуваме монетата и това може би ще е един от вашите въпроси, като изкопаеме 70 до 80 милиона от тази монета.
Това, доколкото виждам, ще се случи в рамките на 4 до 6 седмици, защото ние сме просто презаписани за майнинга. Идеята защо искаме да изчакаме малко с търгуването е, когато няма достатъчно монети, просто няма как да се състои търговия и няма ликвиден пазар още. Така, значи, защо ние мислиме, че биткоин е по-добра, че OneCoin е по-добра инвестиция от биткоин? В статистиката, когато гледаме навън, биткоин е най-голямата криптовалута с най-много клиенти, най-много потребители. Когато ние решихме да създадем OneCoin, ние гледахме колко са наистина хората, които използват тази монета. Колко човека навън по принцип имат един акаунт, които с повече от една монета. И тогава видяхме, че по принцип има само 250 хиляди души, които имат повече от една монета. Сега помислете, 250 хиляди души, а всеки познава биткоин. Значи всички говорят по принцип за тази монета, а много малко хора я използват. Когато също разгледахме какви са хората, които използват тази монета, ни направи впечатление две неща. Хората, които използват биткоин, или са хора, които са много компютърно грамотни, които са си направили пул за копаене в къщи и които се занимават с това много сериозно, или това са по-скоро богати хора, които са си намерили ниша и които искат да вложат малко пари просто и да си структурират портфейла, инвестиционния портфейл по добър начин и да поемат някакъв риск. Но каквото липсва в клиентите на биткоин са по-скоро нормалните хора, които не всеки ден боравят с техните компютри на такова ниво или които имат толкова много пари. И това беше нашата идея, да направим OneCoin така, че абсолютно всеки да може да се включи, все едно колко компютърно грамотен е или не. Аз винаги давам за пример майка ми. Майка ми е много готин човек, тя работи в счетоводството при нас тук, оправя се с компютър, но никога не би могла да купае биткоин, да кажем. Но ако иска да инвестира в криптокъренси, просто сме направили процеса толкова лесен, че може да се включи без голям проблем. И което е много важно за всеки един от вас, който все пак по някакъв начин промотира тази валута, важно е виртуалната валута да стане реална в някой момент. Защото ако само виждате, както в офиса в момента, някакви цифрички, 1000, 150, и тези цифрички не могат да бъдат използвани изобщо в реалния свят, тогава виртуалната валута няма никакъв смисъл. Тогава все едно играем игра или нещо, което не ни допринася нищо. По принцип, ако една виртуална валута иска да е успешна, трябва да стане от виртуална реална. И сега тук вече е въпроса как това може да се случи. И сега има пак, просто ще те помоля да ми смениш слайда, защото не знам, натискам тук-там и просто не се справям. Така, значи прогнозата на OneCoin, ако ме попитате къде ще сме след една година, има само един единствен отговор. Никой не може да каже по принцип. Аз не знам къде ще сме след една година. Ако ме бяхте питали преди 4 месеца къде ще сме днес с OneCoin, също не бих могла да кажа. Аз мога да кажа само едно нещо, че в момента успеха всички нас много ни радва, но не дойде, не го очаквахме просто. Сега това е една внимателна, бих казала, прогноза. Аз мисля, че OneCoin след около година ще бъде между 2 евро и 55 евро. Който е виждал на биткоин, прогнозата знае, че това е много консервативно и зависи от много неща. Основно зависи от растежа на мрежата, защото една валута, пак ви казах, има само стойност, когато има някаква ликвидност към нея, когато много хора я познават и когато много хора я използват. Благодаря ти. Така, следващия слайд е къде ще сме след 3 години, това е още по-трудно да се каже, но като погледнете, пак сравнено с биткоин сме много по-консервативни от тях. Сега, за да се качи стойността на валутата, трябва да се случат неща. Едното нещо е мрежата да продължи да расте, но второто нещо е това, което ние като компания правим, да направим валутата използваема.
Тази валута може да се направи използваема и това е което е нашата цел за следващите 2 до 3 години. Аз казвам, че OneCoin, да, могат да се направят пари и краткосрочно, но както видяхте биткоин от 2009 до 2013 им трябваше да разгърнат целия си потенциал. И нашата идея, и нашата каква е, да вържем криптовалутата към кредитна карта. Значи всеки един от вас знае как се използва Visa или MasterCard. Ако криптовалутата е вързана към MasterCard, тогава вие може да похарчите където пожелаете. Ликвидност е намерена на място. Значи вие не трябва да търсите търговци в интернет, които приемат OneCoin или които не приемат OneCoin. Вие знаете, биткоин се приема на много малко места, а просто с вашата карта вие може да отидете във всеки ресторант, във всеки магазин и да похарчите OneCoin. И ако успеем да направим това, което в момента никоя от другите криптовалути не е успяла да направи, тогава сме успешни. И сега един въпрос от вас сигурно е: добре, ако те не са го направили, защо вие може да го направите? И тук причините са две. Първата причина е, че ние сътрудничим много тясно с така наречения One Day Wallet. Много от вас са го видяли, значи ще има MasterCard към него. Ние започнахме KYC процедурата, където може да си аплодвате лична карта и тогава може да получите в зависимост от пакета безплатна MasterCard. Така че ние сътрудничим много тясно с тях и те ще дадат картата към криптовалутата също. И второто, което е защо можем да вържем ние картата към валутата? Защото според мен нашата валута няма да е толкова волатилна като биткоин. Значи биткоин, тъй като се търгува на много пазари и на много борси, цената играе страшно много. Един ден може да сме на $300, други ден да сме на 350 и просто няма сигурност за да се върже към карта. По принцип ликвидност и ниска волатилност допринасят нещо такова да се случи. И затова аз мисля, че ние може да сме много успешни. Сега, да, ние сме българската група днес тук, но нека кажа 2-3 неща за мрежата като цяло. Може ли да сменим слайда, Иво? Значи имаме 50 000 души, това беше преди една седмица, като го писах. Днес бяхме, мисля, 57 или 58 000. Ако може да сменим, не знам дали тук съм сложила клоновата мрежа, кой, къде, колко са, няма още. Добре. Значи най-много клиенти в момента имаме в Китай. В Китай клиентите ни са много интересни. Значи там са над 35 000 клиента са в момента в Китай. Вие може би сте виждали в бек офиса, където са One Life Points, показваме и по географии колко човека къде са. Значи в Китай интересно е, хората купуват винаги най-големия пакет, много от тях купуват по 4, по 5, по 12 пакета дори и там сме много успешни. Там винаги знам, че са много заинтересовани от такива, как да кажа, алтернативни инвестиционни инструменти, защото хората просто, както и в Русия, често искат да изкарат парите си от такива държави. Значи там се развиваме страшно добре и съм много доволна от развитието. Втората държава казах Тайланд, но също много интересно, в азиатските страни сме много силни и това е много хубаво за нас като валута, защото OneCoin не само може да се използва като инвестиция, а може да се използва и като инструмент да изпращате пари от една страна в друга. Значи аз давам в азиатските страни винаги примера, който е следния. Много хора работят в Сингапур, а семействата им, да кажем, са в Индия. Ако те отидат в Western Union, аз не знам колко от вас ползват Western Union, но знаят колко са високи таксите, трябва малко време да стигнат парите и просто не винаги е удобно. А ако изпращате OneCoin от един wallet към друг wallet, просто е много по-бързо и почти няма такса за това. И това е което аз казвам, че една валута може да се направи използваема. Ако нашите клиенти, те са в Сингапур, в Индия, в Китай, в Хонг-Конг и тези хора започнат да използват валутата, за да пращат пари на семейството си, на приятели и така нататък, тогава тази валута печели само от това за стойност и това е хубаво за всички нас, които я притежават, стойност и ликвидност, тъй като се използва. Ако никой не използва валутата и само си я държим в сметката, просто става така, че ние не можем да развиеме истинска стойност тук. Сега тук искам да ви покажа 10 валути, които са на пазара. Има доста виртуални валути, ние не сме единствените, биткоин не са единствените, но каквото може да видите
е, че повечето от тях не са големи играчи. Най-големи са Bitcoin, RippleCoin, на Google и Litecoin, разбира се. Всичко отдолу обаче вече става много мъничко и ще видите, че и статистиката се сменя много често. Значи ние днес имахме 6 милиона и половина изкопани монети по 50 цента. Това е една капитализация от около 3 милиона и половина. В момента това е около номер 13 или 14 в света. Нас не ни водят в тези списъци още, защото тук хващат само определени борси, на които се търгуват валутите, а ние още не се предлагаме на тези борси. Но ако се предлагахме днес, ние щяхме да сме номер 13. Сега аз ви казах, че в момента имам около 10 дни списък чакащите за копаене. Ако тези монети днес бяха изкопани всичките, ние вече щяхме да сме номер 9 в света. Това е просто интересно да го знаете и мен страшно много ме радва и аз мисля, че след 2 месеца ние може да сме някъде на едно хубаво 4-5 място и аз винаги казвам, че моята цел е да сме топ 3 в света, не непременно номер 3, но топ 3, което, как да кажа, мисля, че можем да се справим. Аз говорих много обстойно и той Иво е срещал нашия мастер дистрибутор Себастиан Гринвуд, който е основно в Азия, тъй като пазара ни основно е там. И те ми казаха, че след 2 до 3 години вярват, че може да имаме около половин до 1 милион членове, което мен много би ме радвало. Но след като изкопаем последната минута, монета, просто мрежата, няма как да я има вече. Ние сме си свършили работата. И тогава според мен става също интересно. Значи не е само мрежата, не са само комисионните, които може да вземем от това, а тогава тази валута, която представете си наистина се използва от 1 милион души, което са 4 пъти толкова колкото биткоин, според мен тогава всеки един от нас ще направи много повече пари от монетите, отколкото от комисионната. На мен ми е ясно, в началото много често бонус плана, комисионните ни привличат, но тук самия проект, самия продукт е нещо много интересно и уникално. Можем ли да минем по-назад? Така, това го казах, ако може следващия просто да покажем. Интересно е, че в момента сме в 152 страни. Значи има много страни, които са с по един човек или с по 2 човека, но с 152 страни. По принцип регистрациите са отворени в почти всички страни, освен в Щатите. В Щатите в момента се съветваме с адвокат, там е просто малко по-сложно с много от законите. Всеки щат има различен закон за комисионни и така нататък и се съветваме в момента с адвокат какъв е най-разумният начин как да се влезе там в пазара, защото все пак не искаме без да знаем някои от законите да нарушим там. Но и там сигурно ще има скоро решение как. Значи ние започваме копаенето на валутата, аз предполагам, че Иво разказа за това. Какво значи копаене? Значи ние имаме така наречения алгоритъм на монетата. Този алгоритъм върви 24 часа и ние търсиме решения за алгоритъма чрез така наречения блокчейн. Опростено казано е като някаква математична задача и ние търсим решенията. Ние имаме 2,1 милиарда монети и алгоритъма има 2,1 милиарда решения. На всеки блок излизат до 10 000 монети, понякога и нищо, понякога 10 000, но в момента е доста лесен алгоритм още и изкарваме по 10 000 монети, но около 10 до 15 минути върви блокчейна. Щом като компютъра намери решение, дава 10 000 монети, тези 10 000 монети ние разпределяме към копаещите. Сега, тъй като в момента имаме листа чакащи, и виждам, че много от вас пишат и на support и просто не им е ясно да копая ли, не копая ли, кога ще ми излезат монетите. Искам да кажа 2 неща. Първото е, всеки, който се е включил в копаенето, ще получи монетите си. И второто, което е, в момента IT-тата работят по това много усилено, ще вкарат и някакъв брояч, който ви казва кога ще получите монетите си. Просто има лист на чакащите, който се е записал първи, получава монетите първи. Всички ще ги вземете и който ще ви каже, добре, моите монети ще стигнат след 3 дни, 4 часа или 5 дни, 6 часа, просто да знаете кога вие сте наред. Но, че не сте си получили още монетите, не е нищо притеснително. Днес разпределихме пак около милиони нещо монети към сметките, но просто в момента много хора чакат, защото сме презаписани. Освен това, Иво каза, имаме и промоцията за копаенето, която просто също допринесе това. В момента над 75% от мрежата копаят автоматично,
което е много голям успех, защото аз казах, нали, колкото по-бързо изкопаем първите монети и за това ние правим тази промоция, можем да почнем търгуването на монетата. И това е нещо, което по принцип е доста добре за нас като стойност и като мрежа. Може ли да минем нататък? Сега, след като минем записванията, след около 4 до 6 седмици аз очаквам, че така наречената mining difficulty, трудността на копаенето, ще се покачи. Значи аз казах, че около 43 милиона монети трябва, 43 мисля и 200 хиляди, той е математичен алгоритъм, трябва да се изкопаят и тогава трудността ще се качи с 0,25 токена. Който копае автоматично, ще копае тогава за 4,25, който само се включва когато реши с 5,25. На всеки 43 милиона, доколкото гледах алгоритъма, се вдига трудността, като в началото се вдига с 25 токена, обаче колкото повече монети сме изкопали, толкова по-бързо ще се вдига. Като гледам записванията, не бих била изненадана, ако след година копаем за 50 до 60 токена. Така че това е нещо, защото казвах и в вебинара миналата седмица на английски, казах колкото може по-бързо се включете, ако искате да копаете, защото колкото повече чакате, проблема е, че ще се качи. Ще се качи difficulty, няма как. Значи, който гледа и на биткоин или на другите криптокъренси, вижда, че тази трудност просто се качва с всяка изкопана монета. Принципно също интересно е, че монетата, като се качи, нали, трудността, тогава и стойността се качва. Защо? Сега представете си, че вие искате OneCoin. Вие имате какви възможности да се здобиете с OneCoin в момента. В момента, нали, още не сме отворили търгуването, но ако се търгува монетата и вие искате от кеш акаунти да купите OneCoin, може или да влезете чрез токени и да купаете, или може директно от кеш акаунта на борсата да си купите тази монета. И тогава каквото се случва в един идеален пазар е просто, че винаги пазарната цена по принцип е мъничко по-скъпа от това, което се плаща за купаенето, защото, нали, хората се спестяват малко от работата за купаене. Не натиска бутона, не прави това, онова. Значи това може да го видите за биткоин и за всяка друга валута по принцип също. Сега, този чарт е, който показвах често също и миналата седмица, просто 2009 година беше много по-лесно да се купае биткоин. Както и в момента нашата монета не се купае толкова трудно. Обаче ние с всеки месец просто трябва да апгрейдваме хардуер, софтуер и така нататък, за да можем да се справяме с трудността на купаенето. Просто това е нещо, което се случи на биткоин, което и на нас ще се случи. Няма как, просто то си е математически алгоритъм. Така, може по-нататъка. Така, ето тук е пак difficulty и price. И сега следващия чарт, ако покажем, е наистина много интересно. Сега, ако помислите, 2010 година, и това е нещо, което може да се проведе много лесно по интернет, 2010 година, първата година, като почнаха да купаят биткоини, значи един нормален човек можеше да намери един коин на час. В момента са около 25 дни за една монета, защото просто толкова монети са изкопани и е по-трудно да се намира. Алгоритъмът на биткоин е малко по-различен от нашия, но въпреки всичко 25 дни за една монета е доста и в момента са намерени около 14 милиона монети от 21 милиона. Значи виждате, че колкото повече се намерят, по-трудно става. Така, ако може да минем на следващия слайд. Така. И ето пак, значи това е нещо, което и ние очакваме за OneCoin да се случи. Вие виждате стъпаловидно се качва просто трудността и накрая виждате, че много рязко се качва и това е вече като страшно много хора се включат, няма как, просто става все по-трудно и стъпките стават все по-високи. Така, следващия, моля. Така, сега нека стигнем пак за нашите монети. Значи новия дашборд, го видяхте, значи в новия дашборд в ляво виждате Total OneCoins. Щом като сте изкопали вашия пул, тогава вие съвсем спокойно ще видите
вашите монети и колко са и така нататък. Сега това е истински акаунт, който ви показвам. Защо ви го казвам? Защото в нашата мрежа, не знам дали това сте разбрали, защото това по принцип моя колега Найджел го казва много често, но има хора, които в момента правят доста добри пари. Значи този човек тук е направил 16 000 евро в седмицата. До сега общо имам 72 души, които са максвали от compensation плана. Това значи 72 души. Вие знаете много добре какво значи. Значи в зависимост от пакета, на който сте, вие може да вземете комисионна, която е 7 пъти от стойността. Ако сте на стартър пакет, това са 7 по 100-700 евро на седмица. Тайкуните са 7 по 5000 евро, 35 000 евро. И до ден днешен има 72 души, които са максвали аут за 4 месеца, откакто сме на пазара. Това е според мен много хубаво. И имам хора, поне 4 или 5, които всяка седмица съвсем редовно взимат най-големия бонус и най-голямата комисионна, което просто показва, че бизнесът се развива много добре. Може ли следващия? Сега, аз тук мисля, че сте го виждали, тук това сме го говорили, тук може да се запишете за майнинг. Имате два варианта, или да влезете с определен брой токени, да кажем с 10 000 токена, или да натиснете Automatically Mining, където ви даваме в момента преференциални условия за 4 токена на монета. Сега, много от вас, мисля, се присъединиха след 29 декември. На 29 декември ние имахме първия сплит, където се удвоиха всички токени по акаунтите. Това значи, ако някой е на стартър пакет с 1000 токена и е взел, да кажем, от бонуси още 400 токена, от 1400 токена станаха 2800. Всеки пакет, в зависимост от статута, знаете, има право на един или два сплита. Ако вие апгрейдвате акаунта, най-много сплитовете могат да станат 3. Значи, например, от стартър на Тайкун, стартъра прави един сплит, Тайкуна прави още 2. Така че това е нещо, което просто ме питаха много често, какво правиме сега, да чакаме ли за сплит или да почнем да копаем. И аз пак ви казах, за нас е най-добре като компания, като мрежа, в началото да изкопаем достатъчно монети, за да почнем търговията. Просто това ни вкарва в една съвсем различна лига и в едно съвсем различна степен на развитие. Затова ние като компания решихме да подкрепиме хората в началото и до края на май правим следната промоция. Ако вие днес имате още право на сплит, това значи, ако вашия сплит не е минал и вие не сте апгрейдвали пакета, или сте на Тайкун и вече е минал един сплит, каквото вие дадете за майнинг, ние записваме в нашата база и всеки един от тези токени ние ще ви направим сплит. Да кажем, че днес в момента аз имам 2000 токена. Тези токена са свободни, аз мога да ги продам на борсата, мога да купая с тях. Тези токени, вие ако ги дадете в майнинга, компанията записва колко сте дали за майнинг и тези токени ще имат сплит. Това значи, днес дадете ли 2000 токена, на следващия сплит ние ще ви дадем още 2000, които ви се полагат и без това след сплита. Ако вие сте купил днес пакета и имате 1000 токена, но те са escrow, нали? Знаете, че винаги имаме този период, в който просто продажбата на токени не е позволена, но може да се включите в купаенето. Ако имате 1000 токена, които са в escrow сметката или блокирани, пак може да се включите в майнинга и пак тези токени ще бъдат удвоени в следващия сплит. Това значи, ние даваме на всеки в момента шанса да се включи рано на тази трудност, която е. И аз пак казвам, след 4 до 6 седмици трудността ще се качи, ама 100% ще се качи. И пак, нали, значи на 4 до 6 седмици може да очаквате, че се качва. 43 милиона са, които трябва да се изкопаят. Максималното на ден, което копаем е 1 400 000 и следващите дни със сигурност ще сме на максималното, защото просто имаме толкова много записвания. И вие може да видите, по принцип на 30 дни трябва да се сменя и трудността. Ако можем да минем по-нататък, следващия и последващия най-добре. Така, следващия. Така, аз това го казах тук всичко. По принцип, каквото бих казала, аз бях подготвила и ние сме ги качили всичките в бек офиса, много въпроси за копаенето. Сега аз мисля, че повечето ги обсъдихме и ако искате, можем да отворим сега за няколко въпроса, които вие като група имате. И
които вие искате да обсъдите с нас. Така че, заповядайте. Сега се включва тук един специален гост. Това е Момчил, който е нашия COO, който чу за вебинара и просто иска да каже и той добър вечер. Аз мисля, че вие много от вас са говорили с него, защото той отговаря също и за супорта. Кажи добър вечер. Здравейте на всички, добър вечер. Така, ние тъмън свършихме, аз обясних за копаенето и сега искахме да отворим форума за въпроси, да видим какви въпроси има. Освен това обещах, че ще направим някакъв приятен, скорощен ивент тук преди Дубай. Значи ние плануваме голям ивент в Дубай, края на май или средата на май по-скоро. И за този ивент ще има квалификация, както имаше за Хонг-Конг. По принцип, ако вие се справите с тази квалификация, лична квалификация, ние плащаме полет и също хотел. Хубавото е, че дори да не се справите за това, ако искате, може да дойдете пак и полетите за Дубай от България, имаме щастие, не са наистина скъпи и ще е много хубав ивент. Значи, заедно с този бонус, който сте виждали за златните монети. Това исках да го спомена само сега, като започнах. Ами, ако искаш, Иво, да дам сега микрофона накратко към тебе, да обобщиш какво казах и да открием за въпроси. Благодаря ви, госпожа Игнатова. Аз искам само за секунда, подготвил съм един слайд, който искам да намеря с такива често срещани въпросите, които възникват най-често към нас, респективно към вас, към компанията. Затова искам да намеря само секунда, ви моля за малко търпение да намеря този слайд и ще ви го дам и след това разберем за всички останали да могат да зададат своите въпроси или пък нека постъпим обратно. Ще отворя чата, за да могат хората да напишат своите въпроси. Аз в този момент ще намеря слайда. Приятели, готови сме да слушаме вашите въпроси към госпожа Игнатова. Така, да, и токените от mandatory акаунтите участват в сплита. Значи, вие имате възможността да придобиете с токени от пакета, разбира се, от mandatory акаунта. Някои, особено в Китай, хората, виждам, че и от кеш акаунтите си каквото могат купуват като токени, но всички токени участват в сплита. Каквото имате на акаунта, значи винаги акаунта прави сплит, а не само токените. Каквото имате, всичко ще се удвои. Сплитовете. Колко пъти и как точно? Много добър въпрос. Значи ние имахме до сега един сплит вече. Този сплит беше на 29 декември. Сега ще кажа нещо, което не го казвам, не че е тайна, но по принцип сплитове се случват винаги в понеделник. Защо? Защото гледаме винаги да купат от mandatory акаунт хората, за няма нещастни случаи, обаче всички да са treated на fair way. Просто 4 до 6 седмици по принцип е до следващия сплит. Сега февруари месец е нова година в Китай и тогава предполагам, че нашия растеж няма да е чак толкова бърз, колкото беше сега и аз предполагам, че следващия сплит ще се състои или края на февруари или началото на март. По принцип 8 до 10 седмици е всеки сплит и това е, което до сега виждаме. Така, защо да купаем сега? Защо да купаете сега? Защото никога няма да купаете вече на такава ниска difficulty, колкото сега. Има списък за чакащите, аз казах 10 дни в момента, ако днес се включите в купаенето, поне 10 дни ще чакате, може да стане и по-дълъг списъка, не мога да кажа, 75% от мрежата вече купаят. Escrow токени означава замразени токени. Всички тези токени ще участват и в купаенето, могат да сплитват, но поради промоцията, просто вие може да се включите в купаенето още днес и въпреки всичко тези токени ще имат сплит. Идеята на Escrow е следната, тъй като токените не само може да се купае с тях, а вие сте виждали, значи по принцип почти никой не го прави да се продават също на Exchange, повечето хора купуват, но идеята тук е да имате малко време да се запознаете с програмата, с нас и тогава, ако решите да продавате токените. Сега, както казах, това на практика не се случва, значи ние с Момчил имаме на ден, ще ви излъжа по колко ордери са, обаче под 1% от ордерите в момента са за продаване на токени, което затруднява малко пазара, разбира се, и води до там, че се вдига цената на токените доста бързо. Няма и 1%.
Така, кога ще се покачи трудността на копаенето? Казах 43 и 200, значи 43 милиона и 200 хиляди. В момента IT работят по сайта и ще има графика, където вие ще може да виждате просто кога идва следващата difficulty, колко монети още да бъдат изкопани и кога горе-долу прогнозираме на коя дата ще се качи. Сега от днес до тогава аз предполагам, че ще минат около 25 до 30 дни, мисля, че ще минат до следващото покачване, но това може да се сметне много лесно. Така, за борсата, борсата ще бъде на две стъпки. Първо, ние ще открием нашата вътрешна борса. Но аз вече водя разговори с различни ексчейнджи навън и поне искам да ни листнат на още един ексчейндж. Малко е трудно, защото не сме стандартна криптовалута, се продаваме в мрежови маркетинг, така че на много от хората не сме много, как да кажа, питат много въпроси, абе какви сте, защо сте, но поне на един ексчейндж искам още да ни качат и тогава да открием валутата и за външни хора. Значи аз винаги съм казвала да копае, само мрежата може да копае, но то е добре и за вас, ако външни хора могат да купуват от вас монетите. Това води до ликвидност, води до увеличаване на стойността и за това ще открием след около, мисля, 6 до 8 седмици най-късно вътрешната борса, ще ни листваме някои от ексчейнджите навън и тогава може би ще направим някакво по-голямо, по-официално, с повече PR и повече шум, голямо откриване навън, може би към края на годината, но ще направим soft launch малко по-рано. Така. Можем ли да прехвърляме койни от акаунт на акаунт? В момента още не и ще ви кажа защо. По принцип, виртуалната валута е нещо като пари. Сега за нас в Европа това не е голям проблем, но в Азия е малко по-голям проблема да прехвърляте от акаунт на акаунт. Защото можем да влезем много бързо в регулациите за пране на пари и така нататък. Сега ние започваме от мрежата да изискваме определени данни. Значи всеки един от вас, на който изплатим комисионна повече от 2500 евро, ще го помолим да ни предостави данни като лична карта. По принцип личната карта само е достатъчно. Защо? Това е всеки, който ползва PayPal, го знае. Процедурата е абсолютно същата. За електронните пари също трябва да се покаже някой кой сте вие, как сте. И в момента просто не можем да прехвърляме койни от акаунт на акаунт. Каквото обаче може да се прави, не знам дали сте виждали тази функционалност, вие може да прехвърляте пари отгоре към хората ви надолу от кеш акаунтите. Да кажем, ако някой иска да си купи надолу стартер гифт код, вие може да му изпратите пари, обаче само към вашия даунлайн, не нагоре. Това е възможно. Така, за OneCoin и за ползите мисля, че вече отговорих. Така, вашата OneCard. В момента довършваме няколко от процедурите. Който е направил в OnePay системата KYC, това е добре, но ние ще ви подсетиме скоро всички други. Който е на стартър пакет, картата не е безплатна, значи тя трябва да се плати и условията ще бъдат публикувани. Който е на пакет над стартър, тази карта е безплатна. По принцип или ще ви я пратим по почтата, или можете да вземете в нашия офис в София. Само молбата ми е преди да дойдете до офиса да се обадите и да кажете, че ще дойдете да ви я платим. Така, имаме ли още въпроси? Игнатова, имам аз един-два въпроса, които буквално днеска възникнаха. Единият е следния. Тайкуна при втория си сплит сплитва абсолютно всички токени или само част от тях? Абсолютно всички токени. Пак казвам, винаги акаунта сплитва. Каквото има на акаунта, откъдето и да са дошли тези токени, ще слипне. Разбрах, добре. И втория ми въпрос е следния, много често в последните дни се задава той, след като абсолютно всички се включихме вече на автоматично копаене. Тези токени, които се получават, които са закупени реално от мандатори акаунти, са начислени в нашия офис след това, кога те ще влезат в автоматичното копаене? Така, аз мисля, че значи каквото ще стане от другата или по-другата седмица, още в понеделник ще ги вкарваме, обаче в момента е малко забавена процедурата. Идеята е, щом като направим автоматичното купуване всеки понеделник, след това просто тези хора, които са на автоматично купуване, да влязат веднага също в копаенето. В момента може би има някакво забавене от 2-3 дни, защото страшно много хора забравиха да натиснат бутона и просто в момента ни пишат, ние натиснахме грешния бутон, може ли да ме направите на автоматично копаене? Така че ние до петък сме дали срок на хората, които са натиснали грешния бутон,
просто да оправиме техните акаунти и тогава всичките ще ги минем към автоматичното копаене, но процесът ще бъде следния. Процесът ще бъде в понеделник или вторник, тези токени автоматично заминават към майнинга, вие не трябва да правите нищо. Добре, благодаря ви за този въпрос. И нека отново, за този отговор, извинявам се, и нека отново се обърна към вас, приятели. Чатът е отворен и госпожа Игнатова очаква вашите въпроси. Само секунда, за да видим чата. Ами, вижте, много се радвам и аз много бих искала да се запознаем. Аз пътувам тази седмица, имаме ивент в Хелзинки и след това сме в Лондон, но аз ще помоля Светла наистина бързо да организираме някакъв ивент тук в рамките на следващите 4 седмици и мисля, че ни би било много приятно да се видим в София. Мисля, че е добра идея също да направим някакъв час, където може да дойдете и да видите офиса с най-голямо удоволствие. Просто трябва така да направим, да се организираме и аз мисля, че Иво може да поеме организацията един ден, да дойдем, да се видим, нали, по-голяма група, да видите ние кои сме, къде сме, все пак какво правиме, но просто иначе има много администрация тук и те се стряскат като им звънне телефона, защото те са по-скоро, нали, счетоводство и така нататък. Така, това също е много добър въпрос. Значи, ако вие платите събота и неделя, по принцип, ако платите с кредитна карта, тогава се активира веднага акаунта, това го знаете. Ако вие платите по банка, имате възможността до 4 часа в неделя да ни изпратите към accounting@onecoin.eu. Ако ни изпратите снимка от платежното, тогава да, ще ви активираме акаунта. Accounting@onecoin. Аз ще ви пусна сега. Това е адреса. Тук, ако изпратите, това го правят много хора, по принцип, особено от скандинавските страни, изпратите ли платежното до 4 часа в неделя, има човек, който преглежда акаунтите точно в неделя вечерта и ви активира. Значи, супорт работи събота и неделя. Ами, да, ако изпратихте ли платежното, след като сте ги ми изпратили? Ами аз се сещам, че дори аз с моя, нали, ще проверя случая, ако това се е случило, нали, наистина го изпратили, се извиняваме, но ще проверя случая. Пишете още веднъж на акаунтинг, че просто съм пообещала да проверим случая, защо не са активирани акаунтите. По принцип всички, мисля, се активираха дори до 10 часа вечерта, които ги изпратиха. Така, документ за дохода и за данъчната декларация, да, може да ви издадеме. Ако може пак да пишете на акаунтинг, да кажете какво искате и без никакъв проблем ще ви издадем каквото ви трябва. Само секунда, мисля, че нагоре пропуснахме един въпрос, но той беше май какво е необходимо за получаване. Да, въпросът е абсолютно същия, задава го отново Василена, така че мисля, че отговоря. Да, значи вие може да получите фактура за вашите заплащанията, вие може да получите документ за доходи, каквото ви трябва, всичко, значи ние сме си абсолютно нормално регистрирани по всички закони и така нататък. Така че ако пишете на акаунтинг, винаги е по-добре да им пишете, те ще обработят вашето искане. Така, за картите ще има отделна форма, която трябва да попълните и да подпишете. Точно така, ние в началото не ви искаме, не ви натоварваме с много данни и адреси, така че това е нещо, което ще поискаме. Ако вие искате карта, трябва да попълните един формуляр, където си давате адрес, име, копия от личната карта. Ами добре, Иво, не знам, удоволствието беше мое, бих казала. Ако искате, тогава да приключим. Не знам, има ли още въпроси? Само секунда да проверя надолу. Как я ви виждате? Не. В общи линии, да. Ами, виждам, че ви отговорихте доста ясно, доста изчерпателно на голяма част от въпросите, които всъщност възникнаха. Въпросите, които ми задават и на мен, когато правя презентациите. Разбира се, винаги излизат нови неща, материята за много голяма част е абсолютно нова и ние първа свикваме с това нещо. Но аз искам да изразя от името на абсолютно всички, които са в залата, нашата благодарност към вас за това, че уважихте това наше събиране.
Разбира се, ще направим възможното за това да направим първия евент буквално до края на месеца или в началото на следващия месец. Да се съберем наистина, да се запознаем, да поговорим на живо. И най-голямо удоволствие. Да ни дадете и повече информация вече за другите евенти, които ще бъдат в Дубай и така нататък. Абсолютно. Надявам се, че всички следите и Facebook страницата на компанията, защото там наистина се стремим всеки ден да публикуваме интересни неща и също пращаме имейли с вебинарите и също там информираме. Сърдечно ви благодаря за срещата и се надявам скоро да се видим на живо. Благодаря, довиждане. Благодаря ви, госпожа Игнатова. Приятна вечер. Приятели, както видяхте, за пръв път госпожа Игнатова беше в български ефир. Аз искам да благодаря на всички вас за това, че бяхте в залата, за това, че направихме възможно това нещо да се случи. На всички вас благодаря за това, че работите много усърдно по развитие на мрежата. Това нещо се случва буквално всеки ден. За много от вас, които не знаят, нека кажа, вече минахме 700 човека в България. С това реално започна и госпожа Игнатова, че не са очаквали такъв бърз растеж в България. Само че ние, когато видим, че има защо, наистина сме бързи, наистина работим много, защото в крайна сметка, както чухте и от всичко това, което каза тя, правим всичко, за да подобрим нашето финансово състояние. А тук виждаме идеалната възможност, по идеалния начин да го направим. За тези, които искат да се развиват бързо, за тези, които искат да печелят много, имаме прекрасната възможност да развиват мултилевела в компанията, да печелят от бонуси и така нататък. А за всички, които искат по-дългосрочни доходи, както и госпожа Игнатова каза, нека участват в майнинга веднага, в този момент, нека не чакат, за да може максимално бързо на добри цени да изкопаят своите монети и след това в дългосрочен план, всеки вече един от вас ще прецени, дали след половин година, дали след една година, дали след година и половина ще иска да продаде своите коини и да спечели в пъти своята инвестиция. Нека видим какви въпроси дойдоха. Благодаря. Ще има ли запис на тази среща? Разбира се, Антоне, ще има запис на тази среща. След като го рендвам, максимално бързо ще го кача в YouTube. За всеки един от вас, който все още не се е абонирал за канала в YouTube, заповядайте, абонирайте се. Ще получавате имейл всеки път, когато кача нов запис. Ще може да виждате тези записи и ще може, разбира се, да работите с тях. Защото това е едно от най-важните неща. Да ги давате на ваши хора, на хора, които искат да добият някаква предварителна информация, а разбира се и за вас, защото тогава, когато се слуша втори, трети, четвърти път, човек си дава отговор на много повече въпроси. Петър, благодарим. Прочо, какъв е срока за плащане на акаунт, защото много са кухи? Срока по принцип е 2 седмици, Прочо. Така че тогава, когато аз не ви съветвам да правите просто безплатни регистрации, така. Правете регистрация само тогава, защото мястото в дървото се запълва и тези регистрации след това няма как да бъдат махнати оттам. Затова направете регистрация на човек, за да си запази място, но нека той да има вече ясната представа, че ще плати. Да, може да изчака 2, 3, 5, 10 дена. Но нека да плати след това. Наистина много хора се хукнаха да правят регистрации, правят по десетки регистрации под себе си и все още тези регистрации не са платени. Разбира се, да, има го и това нещо. Аз мисля, че сега, когато хората разбират, че нещата наистина почват да работят, че майнинга вече е започнал, че вашата печалба от ден на ден се увеличава все повече и повече, много хора от тези, които направиха тези регистрации, ще почнат да плащат и то ще влизат с хубави пакети. Така, благодарим и искаме по-чести срещи с доктор Ружа Игнатов. Това, Валю, не мога да го кажа аз. Винаги тогава, когато госпожа Игнатова е свободна, би могла да бъде на наш вебинар, би могла да дойде, за да ни разкаже, защото наистина винаги е много по-добре да се слуша от първо лице. Но всъщност е една невероятно заета жена,
което ви каза и тя в края на своето изложение. Така че ще се стремим, ще бъдем във връзка. Аз реално съм постоянно във връзка с офиса. Тогава, когато има нови неща, научаваме ги много бързо, защото всъщност наистина от първа ръка получаваме информацията. Така че ще се стремим да имаме по-чести срещи, както с самия офис, това, което каза госпожа Игнатова, така и с буквално с тези уебинари, които правим, а и с евентите, които евентуално ще направим от тук нататък. Просто трябваше да имаме вече достатъчно голяма членска маса, защото, както изпоменах на последната ни среща, ето вижте, над 700 човека има регистрирани в OneCoin, а в залата в момента има 70 човека. Това какво значи? Значи, че останалите 600 и няколко човека не се интересуват от това. Просто хората наистина трябва да разберат, да научат, че няма нищо по-важно от информацията. Че тогава, когато вие сте редовни по тези срещи, тогава, когато всичко е така, както трябва да се случи, вие знаете, вие ще бъдете много успешни, вие ще бъдете добри и ще бъдете сигурни в себе си, в това, което във вашите знания преди всичко. И след това най-важното нещо, хората, които са мрежовици в залата, го знаят. Аз не мога да си позволя да застана дори само пред един човек, не пред група от хора, тогава, когато не съм подготвен да дам една информация. Как да го направя това нещо? Какво тези хора много бързо разбират на среща, че вие не сте подготвен. И буквално, повярвайте ми, почват да ви измъчват, присъствал съм на такива презентации, за съжаление, почват да ви измъчват с въпроси, с най-различни такива, дори и подвеждащи въпроси, на които вие почвате да се обърквате, не знаете как да отговорите и така нататък. Затова преди всичко, ограмотете се, чукнете в Google, криптовалути, електронни валути, пълно е с информация. След това присъствайте на нашите вебинари, присъствайте на нашите обучения, все повече и повече ще почват да стават, все повече и повече хора ще почнат да ги правят, за момента ги правя само аз, но няма никакъв проблем. Ако някой друг изяви желание и иска да прави, абсолютно има възможност да го прави в групата, да го прави за своята собствена група или за всички в групата, така както прецените, така че всичко е отворено, всичко е пред нас. Ние само буквално от месец и половина се занимаваме с този бизнес. И виждате, по това, което и госпожа Игнатова ви каза, какви резултати вече имаме. Аз говоря за българския екип, нали, от малко по-далеч във времето се занимават самата компания в световен мащаб. Но и това е вярно. Когато ние почнахме, малко преди Коледа, значи беше 23 декември, регистрираните хора в компанията станаха буквално деня, в който ние се регистрирахме, станаха 20 000. В момента, само за месец и мъничко след това, тези хора в компанията са над 57, наближават 60 000. Така че разберете вие какъв огромен скок и колко много хора на ден се регистрират в компанията. Аз искам да ви благодаря, искам да ви пожелая приятна вечер и да ви поканя, разбира се, на следващата презентация, която тази седмица специално ще бъде в четвъртък. След това ще обявим и обучението, което редовно правим в събота. Така че заповядайте на следващите ни срещи и преди всичко работете с вашите спонсори и изучавайте все повече и повече въпросите, които ви интересуват и самата материя, това, което трябва да се знае. Желая ви приятна вечер, успех на всички!